Колко сила и влияние има Фейсбук върху живота ни, как се промени начина по който взаимодействаме един с друг и какво следва за компанията и за нас. Отговор ще намерите в пълната история на Фейсбук идеализъм или сделка с дявола една изчерпателна и изпълнена с множество детайли книга, описваща изключителната история на технологичния гигант. Това е завладяващ разказ, подкрепен от интервюта с вътрешни за компанията хора, включително Зукър Бърк и Шерил Сандбърк, в които гурото на американската технологична журналистика Стивън Ливи разкрива вътрешна информация, ексклюзивни подробности и неизвестни до сега факти за социалната мрежа променила нашия свят. Ще прочетете изключително любопитна информация относно влиянието на фалшивите новини върху изборите в САЩ от 2016 година, директната намеса в изборите в Филипините, пренабрежението относно опазването на личните данни на потребителите, моралните дилеми около оставянето или триненето на постове и блокирането на профили, маниакалното преследване на растеж или съмнителната етика на мотото на Фейсбук «Движи се бързо и разрушавай по пътя си». А също ще потърсите заедно с автора отговор на най-трудния въпрос може ли разрушеното да бъде поправено и Фейсбук да остане на страната на доброто? Пълната история на Фейсбук, идеализъм или изделка с дявола е книга, събираща всички парчета от пъзела на компанията, от раждането й през главозамайващия растеж до бурното настояще, когато репутацията й е жестоко пропукана.